Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Два въпроса, които са много пряко свързани, практически с едно и също съдържание. Камен Алексиев и Иван Шашков, които питат, търсят ли специалисти самите отбори или ги създават, по какъв начин човек може да стане част от отбора в Формула 1, било то като механик, като инженер, има ли българи като част от екипите в формулата. Значи, отборите във Формула 1 в много голяма степен използват кадри, които вече са работили в малките формули. Или така, както ангажират пилотите си след натрупан опит в състезанията с картинг, Формула 3, Формула 2 и са показали добри резултати, по същия начин ангажират и своите членове. Примерно механиците обикновено в 99% от случаите идват от Формула 2, където са изкарали 1-2-3 години. Има много пряка връзка между екипите във Формула 2 и тези във Формула 1. Шефовете често пъти са в много пряка комуникация и се знае, че човека Хикс или Игрек работи много добре, способен е, готов е също така на още малко по-голямо напрежение. И всички тези неща са, как да кажа, част от културата в падока. По същия начин стоят и намирането на специалисти в конструкторските отдели, също след известен опит, след известни препоръки в малки отбори, в друг тип дейности, в други бизнеси, може да бъде ангажиран един или друг инженер в екипа, може в много голяма степен и да бъде изграден от самия отбор. Има много момчета, които, примерно, в Imperial College, в Лондон, в Кембридж, в Оксфорд, нали, работят с отборите още от студентските си години, правят проекти Формула 4, автомобили, някакви елементи, някакви такива неща и вече след това намират работа в самите отбори. Макар че, пак казвам, Формула 1 не е първата стъпка, на която се качваш. Обикновено отиваш в някои от другите отбори и вече вземаш малко по-голяма позиция. След това във Формула 1, попадайки в големи инженерен екип, там няма ти да правиш цялата кола, или правиш някакви отделни елементи и нещата се получават. Така че това общо взето е пътя, който извървяват всички вече в счетоводни отдели, в тези други звена, където има отбори, пиар отдели, там мисля, че се ангажират и по-малко опитни хора. Но специално в сферата на механиците, на инженерите, нещата изглеждат много, много ясно подредени, дефинирани. Има постоянно текучество на хора, защото живота в Формула 1 е тежък. Не всички са склонни и да пътуват по целия свят, да отсъстват страшно много дълго време от семействата си. Работата е напрегната, тежка и във всяко едно отношение. Сега дали има българи? Да, има. Аз поне познавам 2-3 души, които през годините са работили в Формула 1. Има, доколкото знам, и части от търговските екипи в формулата. Това националността фактически не играе почти никакво значение в големите отбори. Примерно за Макларен, доколкото си спомням, има хора от 22-23 националности. Просто трябва да имаш достатъчно добро образование, достатъчно добър бекграунд за това, което кандидатстваш като работа. Националността имаше значение до някъде с пътуванията, с транспорта, с тези работи, с визите, когато това беше сериозен проблем. Сега мисля, че се по-малко значение има произхода и националността. Още повече, че там има цели отдели, които, примерно, се занимават с това да извадят виза на хората, защото, да речем, за българите все още не трябва виза за щатите, но когато пък веднъж се получи, те обикновено при подобен тип заявка ще издадат някаква 5-6 годишна, 10 годишна виза и нещата се получават. Това не е проблем. Важното е способностите, комуникацията и всичко останало, което се изисква за конкретната позиция. Така че не е проблема в националността. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.